Здравейте! Ви отново сте с часът на Нови пазар. Днес, 15 юни, в предаването ще видите Лазарина Христова с първо място от състезанието "Отвъд моста", Тинкер По и Нойз Код с аудиовизуален концерт в Нови пазар, изпълнение на камерни състави и оркестри от национален конкурс за акордеонисти, танцуващи клавиши. На 13 юни в град Ловеч се проведе състезанието по бягане "Отвъд моста", включващо различни дистанции. В надпреварата взеха участие повече от 680 състезатели от цялата страна и чужбина. Лазарина Христова от спортен клуб по лека атлетика Нови пазар завоюва първо място на дистанцията 5,5 км при жените, като се наложи в условията на силна конкуренция на участнички в категорията. Вечер, посветена на техно и електронната музика, събра почитатели в камерната зала на Народно читалище Христо Ботев. На сцената се изявиха новопазарката Татяна, позната в САЩ с артистичния си псевдоним Тинкер По, и нейния сценичен партньор Алън с псевдоним Нойз Код. Двамата представиха впечатляващ аудиовизуален спектакъл, съчетан от електронни ритми и светлинни ефекти. С силни изпълнения на камерни състави и оркестри завърши програмата на 25-я национален конкурс за акордеонисти, танцуващи клавиши. Формациите впечатлиха с добре подготвена програма, прецизни изпълнения и отлична ансамблова работа. С техните изпълнения бе поставен и официалния край на 25-то издание на фестивала. Здравейте и добре дошли отново на 25-то издание на националния конкурс за акордеонисти, танцуващи клавиши Нови пазар 2026. Организатори на конкурса са Община Нови пазар и Народно читалище Христо Ботев 1872, град Нови пазар. Конкурсът е под патронажа на Министерство на културата и кмета на Община Нови пазар, господин Георги Георгиев. Сега започваме с изпълненията на камерните състави и оркестри от първа група. На сцената ще излязат квинтет към Народно читалище Йордан Йовков 1870, град Добрич, преподавател Деян Дженков. В изпълнението на Валс от Франц Шуберт, Холидей Полка, Филис Ана Елендман и Дайчево хоро Борис Карлов.
Преминаваме към участниците от втора група. Първи на сцената ще излязат ансамбъл Акордеомания, Национално училище по изкуствата Панайот Пипков, град Плевен, преподавател Ценка Тодорова. Те ще ни изпълнят Танц на диваците, първа част из комичен концерт от Мишел Корет и летен фестивал Джани Йорио.
втори номер на сцената излизат ансамбъл Добри Христов, Национално училище по изкуствата Добри Христов, град Варна, преподавател Веселин Иванов. Те ще ни изпълнят овертюра Леката кавалерия от Франц фон Супе, аранжимент Веселин Иванов и уникално чувство Астор Пиацола с аранжимент Веселин Иванов.
И последни за втора група на сцената излизат ансамбъл към Национално училище по музикално и сценично изкуство Христина Морфова, град Стара Загора. Преподавател господин Иванов. На вниманието на журито те ще изпълнят Кумушки от Фиготин, Далечен път Цвасман и Тракийска ръченица.
Преминавайки към трета група, ще чуем квинтет към Национална музикална академия професор Панчо Владигеров, град София, преподавател Ценка Тодорова. В изпълнението на Ла Фолия, Антонио Вивалди и Данс Баканал, Ками Сен-Санс.
С това се разделяме. Бъдете с нас и предаването Часът на Нови пазар.